Много ме радва да видя, че Виктория е загубила тази пасивност. Много по-експресивна е. Усещам я много по-близо до мен. Опитвам се наистина да бъда себе си и да покажа това, което нося вътре в мен. Но някак си, когато го погледна и забравям какво искам да кажа. Съдърчи. Как си прекарваш? Ох, беше много хубав ден днес, наистина. Много ти благодаря, че ме поканя на тази среща. Чувствам се като влюбена десетокласничка, буквално. Виждам... Какво виждаш? Много ниво на свобода. Така ли? Да. И това ме радва. Той усеща, че аз все още имам някакви резерви и бариери между мен и него, но истински се опитвам да ги сваля, защото искам да го допусна по-близо до себе си. Но ме виждаш по-различна, така ли? Някак си по-свободна. Да. С теб или по принцип? Мисля, че по принцип. Надявам се с мен. Нали? Да. Опитвай се наистина да всеките... Не се опитвай. Бъди. Ние се танцуваме, те се прегръщат. Аз не ги гледам даже. Малко да, може да я отдавя от бастейна. Съвсем случайно дърпам стола и пада. Ти знаеш, че аз от самото начало съм малко по-предпазлива към теб и това да се впусна на 100% по някакъв начин. И това е защото аз това нещо не го приемам на шега. Страх ме е, че може да се влюбя и накрая да остана разочарована. Не е ли по-разочароващо, ако има този потенциал, после да се усетиш, че ти си се възприемал това? Единственият начин да разберем дали сме един за друг е да сваля своите бариери и да му позволя да ме опознае. Просто преди да дойда тук, аз си мисля, че на 100% съм готова да се впусна, без да ме интересува накрая какво ще стане. Без значение дали ще избереш мен или някои от другите момичета, аз ще бъда окей. Но колкото повече общувам с теб, осъзнавам, че няма да съм окей. И по някакъв начин може би се предпазвам. Тази логика не ми се връзва много. Защо? Ако ти си дала някаква бариера, окей, тук до тук стигам, защото след това има някакви препятствия и не знам да не стане нещо от капанчето да... И то... Да, знам, че се чувствам нелепо отстрани. Тогава я съм стигам до някаква бариера и казвам, да, но... Виж, аз ще стигам там, а то... Виж, и той Викито не иска да мине нататък. Да. Ама Вики... Вики прекалява. Тя ме изненадва. Какви са тези прегръдки? Защото прекрасна е много различна. Да. А тук показва някакво тя съвсем друго лице. Тя изпраща много смесени сигнали към да. Него. Първоначално не беше сигурна какво точно иска, дали е готова, дали не е готова. И сега изведнъж я виждаме в съвсем различна светлина. Много смесени сигнали изпраща и това така. Не е окей. Okay. Не може да се колебае на този етап. В никакъв случай. Супер нечестно е спрямо Евгений. Вече сме и на такъв етап, в който трябва да знаеш какво искаш и да не му даваш смесени сигнали.
Ама Вики... Вики прекалява. Тя ме е изненадва. Какви са тези прегръдки? Защото прекрасна ли момка? Много различна. Да. А тук показва някакво съвсем друго лице. Тя изпраща много смесени сигнали към него. Първоначално не беше сигурна какво точно иска, дали е готова, дали не е готова. И сега изведнъж я виждаме в съвсем различна светлина. Много смесени сигнали изпраща. Точно и това така. Не е окей. Okay. Не може да се колебае на този етап. В никакъв случай. Аз изобщо не правя половинчати работи, мога да ти кажа. Мисля, не знам, може да те стресне малко и да те изплаши по някакъв начин. Но това, че ти казах, че това нещо не го приемам на шега, аз наистина искам моята следваща връзка да бъде моят човек завинаги. Тоест, аз искам моя съпруг да бъде моят последен мъж. Аз не искам да имам някакви краткотрайни връзки. Когато влизам в отношение с един мъж, аз го гледам супер дългосрочно. Аз искам да съм млада майка. До 30 искам да съм родила. Две. Така че, да. Надявам се да не съм го стреснала прекалено много. Аз правя впечатление, че си търся просто гаджет, с което да се разхождам по главните. Ми, честно казвам, не съм си помислила това нещо. Но пък и никога не сме си говорили толкова задълбочено за очакванията ни след това. И да, не знам. Не знам, нищо не знам. Наистина виждам колко си всеотдаен и колко много се грижиш за нас и се опитваш да се чувстваме добре. И точно това казах и на момичетата сега, че би направил много за жената до теб. Тя да се чувства добре и обгрижвана и щастлива. И наистина падат ми бариерите, но просто ми трябва време, разбираш ли? Това е. Но все повече и все повече се отварям към теб и надявам се да го усещаш. И най-вече искам да знаеш, че нещата, които ти ги казвам, ги мисля и съм наистина... Знам, че ги мислиш. Наистина ли? Добре, много се радвам. Не го успорвам. Защото съм искрена и чиста в това, което ти казвам и в моите намерения. Отпускам се да разкривам по-голяма част от себе си и виждам, че той наистина ме разбира. Радвам се, че си тук. Се радвам се, че се чувстваш все по-добре. И се забавляваш също. Да, наистина беше уникален ден. Наистина. Все още не е свършил. Всъщност да. Те първо започвам вечерта, така че. Чувствам се много сигурна в прегръдките на Евгений. Усещам, че се сближаваме все повече и повече. Спокойна съм и наистина се чувствам като у дома си. Това наистина е един от най-хубавите ми моменти, откакто съм тук в това приключение. Танцуваме, много ни е готино, приятно ни е заедно и определено усещам, че изпитвам силни чувства към него. Просто весели, да оставим вас изгели. Тя уж не знае какво иска, обаче сега явно по малко по-агресивен начин иска да демонстрира пред всички, че явно иска Евгений. Надявам се не само за срещата и после пак да не знаем. О, много ти благодарим за прекрасния ден, Евгений. Толкова беше хубаво всичко. И за упражненията, и за танците, и за поканата, момичета. Да, защото да, има момичета, които не са дошли. Да. О, имаш ли го гледали от Елена, между другото, специално.
специално ми прати. Сигурно съм, че и Валерия е пратила, но обеща си, че изпълнявам обещания. Ами Валерия не ти е пратила, но няма нищо да е. Не си ли, че тя праща? Сигурно ти праща, да, не знам. Беше най-хубавата групова среща. Според мен Елена и Валерия много ще ни завиждат, защото тази атмосфера, която ни се случи за първи път с танци, музика, коктейли, не е за изпускане. И те ще си гризат лактите със сигурност.